Реаксо каза да се обърна и към вас. Двете страни на уравнението и как да балансираме така подхода си, че да бъдем не просто устойчиви в контекста на устойчиво зелено развитие и зелен преход, но да имаме и бизнес и макроекономическа устойчивост. Вие сте много четен, включително и от мене, автор по тези теми. Къде е баланса? Здравейте всички. Аз съм Боян Рашев, управляващ. Аз много се радвам, че най-накрая чухме думата устойчив. Между другото, не знам дали забелязахте, понятието устойчиво развитие изчезна и на негово място дойде понятието ESG. Случи се overnight. Буквално. Аз ще вляза малко в тая тема, точно защото е много свързана с въпроса, който ми зададоха току-що. Аз се занимавам от 15 години с това да помагам на бизнеса да се развива устойчиво. Това ни е основният фокус като консултантска фирма. Ние създадохме реално този пазар в България на консултантски услуги в този бизнес. Допреди няколко години беше относително такъв хубав бизнес, който се правеше само с водещите фирми в България, само с тия, които искат да са наистина най-добрите, които знаят, че трябва да направят нещо повече, могат да го направят. И ще се върна малко по-назад в историята, когато започваме работа с всеки един от нашите клиенти на времето, първата ни работа беше да дефинираме с менеджмента, що е то устойчиво развитие за конкретната компания. И всяка една компания трябваше да види себе си в това и да бъде наистина лидер. Тогава се изисква да бъдеш лидер, когато не е нещо, което идва от някъде другаде, а сам си го измисляш и го правиш със собствени средства, тогава си лидер. Когато трябва да следваш някакви регулации, които идват от високата порта, независимо от това как се наричат те и колко така красиво са облечени, тогава правиш compliance. Госпожа Манчева влезе до някъде в темата. Аз обаче съм човек, който винаги казва нещата в прав текст. Какво се случи? От моя гледна точка, някой, който работи с тук, огромна част от клиентите не са тук всъщност в момента. И аз се радвам. Голяма част от тях са дошли да ме чуят. Какво се случи междувременно? Устойчивото развитие, припомням, е за това да се развиваме икономически, социално и от гледна точка на околната среда. Добре, във всеки един от тия компоненти баланса е много важен. Идеята е да правим печалби така, че социума, всички около нас да печелят също нещо, да има полза за тях, а околната среда, въздействието ни върху нея да намалява. И то се случва, както казаха момичета от самото начало. Между другото, света е във все по-добро състояние, включително въздействат върху околната среда, практически намаляват, както и да ги измерват. Едно единствено нещо продължава да расте. И това са въглеродните емисии. Защо става така? Ами защото енергията е в основата на всичко, което правим. Нали, няма икономика без енергия, ползваме все повече енергия, тя е базирана основно на изкопаеми енергийни източници, които като ги изгорим, емитират въглероден диоксид. И в един момент света покрай Париж реши, че спирането на тия емисии всъщност е най-важният приоритет. И какво се случи тогава? Финансовия свят и не само финансовия свят, целият бизнес научи от политиката, че вече има нова основна цел на планетата. Да намалим въглеродните емисии. Следващата стъпка беше зелената сделка в Европейския съюз. Green New Deal в щатите не може да се случи съвсем, ама де-факто го има в политиката. После дойде и таксономията. И ако погледнете таксономията, всеки, който се занимава практически с тия неща, вижда, че там има един единствен измерител за някакъв напредък. И това са въглеродните емисии. На теория таксономията е за устойчиви инвестиции, на практика тя е за декарбонизация. И ESG-то, както пак госпожа Манчева подчерта, стана И.
ESG леко потънаха някъде. Има ги в официалните рейтингови агенции, когато правят сметките за това компаниите къде се движат по отношение на изискването за ESG, все още са относително окей, но S&P, примерно, с последния апдейт, казаха въглищните компаниите, които добиват въглища, по дефиниция са нула, излизат. Не могат да са добри компании по дефиниция. И сега, в момента някой, ако се чуди защо сме в енергийна криза, той отговорът, ако що го казах, защо сме в енергийна криза, от Париж насам, света престана да инвестира в добив на нефт, газ, въглища и ядрена енергия, това, което всъщност е основата на енергийната система на този свят. И парите масово потекоха в посока ВЕИ, електромобилност, батерии и така нататък, всички тия хубави неща, за които си говорим в момента. Реалността обаче е, че тия хубави неща не успяват все още да заместят конвенционалната енергия. И миналата година по това време настъпи енергийната криза в Европа, който говори, че енергийната криза е настъпила заради Русия, нали, просто много се е объркал, иска да изложи. А енергийната криза дойде много преди това. Защо дойде? Ами що? Защото, нали, като не инвестираш в добив на нефт, газ, въглища и ядрена енергия, в един момент ти няма откъде да ги добиеш, а пък ти трябва, защото потреблението расте. Всички искаме коронавирусната криза да я забравим, нали, и икономиката да расте, да имаме повече, да можем да си позволим да пречистваме въздуха повече, водите повече и така нататък. И децата, нали, да не мислят за проблеми с храна и дали трябва да ходят пеша на училище, ами да мислят за това как да спасяват света. И така, я докарахме до тук в този момент. Сега, ако се огледате, нали, и махнете хората от картинката, усещате ли какво виждате? Виждате метали, нефт и газ около себе си. Абсолютно нищо друго не виждате. Тук там има някой с памучни дрехи, ама е много вероятно всъщност да са полиестерни или от нещо такова, което е нефт и газ. Аз, между другото, гледах тая маса, метална е. Нали? Нищо дървено няма. А, един молив има. В залата. Много обичаме да говорим за дигитална икономика. Парите потекоха натам, всичко е дигитално. Както обаче стана ясно, дигиталното, за да работи, трябва едно аналогово нещо зад него. Което аналогово нещо, ние го забравихме. Ние забравихме, буквално, света забрави, че всъщност живее благодарение на аналоговата икономика, която вади едни неща от сондажи и мини и в едни гигантски заводи с огромно количество енергия, повечето, когато идва от въглища, кой какво да ви разправя? Тия неща стигат до нас. И сега това, което искам да кажа зелената сделка е нещо страхотно. Всички искаме да живеем по-добре и да е по-чисто и така нататък. Това на мене ми е работата. Аз това го обичам. Аз това правя цял живот. Да помагам на компаниите да го правят това. Стъпки, малки стъпки напред. Трябва сме наясно. И тук съм много доволен от речета на президента и от речета на господин Василев, между другото, които поставиха така доста добре проблемите. Дипломатично ги казаха, не като мене, но ги казаха. Трябва сме наясно, че не може да стане толкова бързо. Просто няма как света да се промени изведнъж. Няма как да стане с политически натиск. Защо? Защото политиците казват, това е целта, а бизнеса трябва да я постигне, защото бизнеса е той, който произвежда нещата. Но ако ти кажеш на един бизнесмен той какво трябва да прави, той вече не е лидер. Той е изпълнител. И тук се връщаме в едни времена, които, нали, в тая зала много хора ги помним. Ние искаме да си ги припомним. Обаче. Трябва да инвестираме страшно много не само в слънце и вятър и електромобили. Трябва да инвестираме много в ядрена енергия, ако искаме да постигнем нещо. Трябва да инвестираме много в биомаса и отпадъци, защото ние ги имаме тия суровини на територията на България, ама не ги ползваме енергийно, защото те дават възможност за производство на базова енергия. Много е важно. За производство на пара. Има индустрии, които им трябва пара. Пара от слънце, нали,
трудно става. Трябва да инвестираме в адаптация, това е пределно ясно. Климата винаги се е променял, планетата и хората сме оцелявали благодарение на това, че се адаптираме. Холандия е една страна, която, нали, кажете ми как съществува, защото непрекъснато се е адаптирала. Тоест, това, което искам да кажа е, че не е... Целта е страхотна, трябва да стигнем до нея. Пътя е леко объркан, трябва да коригираме малко курса и трябва да не забравяме, че има много неща, които трябва да се направят. Сега в момента банките, давам пример, банките в момента как се отчитат зелените инвестиции. Ми броят си фотоволтаиците и електромобилите, които са продали, които са инвестирали. Добре, след една година ще имаме 5 гигавата фотоволтаици. Какво ще правим лятото? Ще има отрицателни цени на пазара. Всеки, който е инвестирал в фотоволтаици, как ще се върне инвестицията? Как? Ако цената на електроенергията е отрицателна, как аз, който съм сложил някакви пари, ще си върна заема на банката? Няма да мога. В смисъл, политиката се превърна в някой, който избира технологични победители, а това е много грешна позиция. Това е позицията на бизнеса. Образованието. Тук се каза няколко пъти така важни неща за образованието се казаха. Това, което е много важно според мен е децата ни не знаят откъде идва хляба. Нямат си идея. За тях ябълките растат в фантастико. Или тия телефони, нали, се появяват от някъде. Онлайн ги купуваме. Нали. Никой не се сеща, че металите идват от ни дупки в Конго и не знам си къде и се добиват по безумен начин. Защото ние не даваме възможност на нашата индустрия да ги добива по екологично отговорен и устойчив начин в България. Правим всичко възможност да е няма тази индустрия. Не само България, целият Европейски съюз. Трябва да променим някои неща, но моята надежда е в вас и в мене съответно. Защото аз съм бизнес лидер. Ние знаем какво трябва да се направи. Трябва да не е страх да го казваме, защото много рядко чувам някой от бизнес лидерите в тая страна в прав текст да казва: хора, дайте да коригираме малко курса, защото не е съвсем така окей. Но аз съм оптимист, разбира се, иначе, нали, защо продължавам да работя. Сигурен съм, че нещата ще се случат. Дори по отношение на декарбонизация, просто ще отнеме доста повече време и междувременно климата няма да не избие. Нали? Както виждаме, всъщност големи проблеми няма, колкото и да говорим, нали, колко лошо става. Трябват ни две неща, за да можем да направим прехода. Свобода, така че бизнесите да могат да работят без политическо насочване. И второто нещо е, колкото и тривиално да звучи, и тук с риск да повторя президента, надеждна, изобилна и ефтина енергия. Защото без тая енергия знаем какво се случва в момента в нашата икономика. Благодаря. Боян Рашев, поканих ви накрая с една малка егоистична цел и един по-голям алтруистичен мотив. Егоистичната ми цел беше, че знаех, че след вас няма нужда да правя обобщение. Вие го направихте брилянтно, връщайки ни към фундаментите, а не механично изброявайки основните акценти от казаното до тук. Но алтруистичният ми мотив беше, че тъкмо начина, по който вие свеждате обратно нещата към фундаментите и то с наратив на цялостна картина, ще ни даде най-добрия преход към следващите 5 сесии, за което аз отново ви благодаря искрено и вярвам, че всеки от следващите 5 модератори споделя моята благодарност към вас за това, че ни дадохте този гранде финале. Ваши аплодисменти за всички наши панелисти. Това е най-интересния и да ви призная нелек за модериране панел, който съм правил през последните месеци.